Здравейте. Казвам се Димитър Панов и съм студент по архитектура в Университета по архитектура, строителство и геодезия в София. Като всъщност днес ще ви представя един проект, идеен проект за адаптация и пристройка към училище Васил Левски. В Университета по архитектура специализирам катедра История и теория на архитектурата, която пряко се занимава с опазване на архитектурното наследство. На първо място искам да благодаря на организаторите на събитието и за поканата и естествено на архитект Колева, която ми помогна с събирането на част от проучвателната част за проекта. И не на последно място на моята преддипломна ръководителка, професор Йорданка Кандулкова, дългогодишен специалист в сферата на опазването. Може да преминем към проекта, но преди това малко може да си поговорим за историята на самото училище. И като казвам малко, имам предвид наистина малко, понеже няма достатъчно сведения за това място. Всъщност училището е построено през 1915 година. С масивна конструкция на два етажа и за известен период преди 1989 година сградата е ползвана за междуучилищен център по трудово политехническо училище. Всъщност това, което виждате тук на снимките и в частност ето тази сграда, това тук и тази, всъщност това е ханът на Етембей или Етембейовият хан, който е съществувал на мястото на училището от преди 1902 година, като всъщност има сведения малко от преди това, че всъщност в това училище е имало училище, мюсюлманското училище се помещавало там, Сабахати, нали? И всъщност децата в този район, регион в Варуша юг, по това време са се обучавали в около десетина къщи, плюс Етембейовият хан, но понеже това не е било удобно, тъй като е трябвало постоянно децата да бъдат местени от една къща в друга и така нататък. Събарят Етембейовият хан и построяват училище Васил Левски, което познаваме някои от нас в днешно време. Преди всъщност да ви покажа идейното архитектурно решение за сградата, т.е. моят поглед, е хубаво да разгледаме все пак и текущото състояние на самата сграда, която се намира. Всъщност тя се намира в близост до ЖП пансионът, близост до реката. Както виждате, повечето стени са с подкожушена и ронеща се мазилка, дограмата е дървена на прозорците, чамова. Като на повечето прозорци липсва остъкление, дворът е занемарен, сградата е в окаяно състояние общо взето. Ето това са малко повече снимки всъщност в интериорно решение, т.е. в интериора на сградата. Просто сградата е в окаяно състояние. Всъщност има и, както виждате, тези, тук това слънце от дървената ламперия, обрисуването. Всъщност това е след EASA, 2017 година EASA, т.е. Европейската асамблея на студентите по архитектура правят някакъв пленер, за който аз нямам много сведения и малко по-нататък ще ви покажа, нали, всъщност част от техните материали. Да преминем към презентационния и обучителен център на занаяти и изкуство, така го нарекохме, и съответно сега ще преминем и към част от териториалните проучвания, които направих, и всъщност тук виждаме чисто като локация, къде се намира училището. Тази част тук, това е Варуша юг, част от Варуша юг. И с червено съм отбелязал всъщност къде се намира и сградата на училище Васил Левски. Като виждате, всъщност се намира в доста наситена с култура, история, територия. В близост са двете основни културно-исторически ядра на нашия град.
съответно Крепостта Царевец и Крепостта Трапезица. И в ето тук тази схема съм показал всъщност насищането или историческото наслояване в квартала на сградите, които са единична недвижима културна ценност. Виждате колко много такива има. В тази схемичка всъщност това цели да покаже зелените площи, по-големите зелени площи в района, като естествено най-много са около реката и имаме частично дворови пространства между сградите. А това е транспортно-комуникационната мрежа, като с жълто съм отбелязал пешеходния достъп в района, а с лилово автомобилния достъп. И ето с черния контур тук всъщност може да видим и настоящото положение, чисто в ситуационен план на самата сграда. Сградата си е сама, няма нищо в имота друго. Тук съм дал и извадка от подробния устройствен план на Велико Търново, като всъщност ето тази сграда тук, това е училището. И както може да видим, с червено е показано всъщност по план предвидено застрояване за обществена сграда, което и в някаква степен се доближава, след малко ще видим в така моето идейно решение. Не съм добавил тук, но всъщност това е направено така, смятам, понеже когато училището още е функционирало като такова, има изготвен проект, аз съм го виждал, за пристройка към самото училище за физкултурен салон. Тук съм дал и всъщност почти основните ми изходни материали, които имах за сградата. Всъщност нямах никакво уразмеряване, ходил съм си го заснемал сам. А това всъщност са схемите на училището, като това е първият етаж, а това е вторият етаж и са направени от ЕАСА тогава всъщност 2017 година. Тук имаме и схематична ситуация на мястото, като всъщност с надписите, те всъщност са си показвали, това им е било може би като ориентировъчна карта за събитията, които са си правили, като са някакви нали, пространства за мероприятия, складове, места за отдих и така нататък. А тъй като решихме съответно да направим, т.е. сградата да бъде адаптирана като презентационен и обучителен център по, така да кажем, възрожденските занаяти в България, направих и малко проучване за занаятите, като в тази схема, тези картинки съм извадил и така най-отличителните за Велико Търново занаяти. И съответно, след това нямаше как да не се запитам къде примерно в България може да се изучават тия занаяти. Както знаете, в последното десетилетие, да не и повече, в България има проблем като цяло с опазването на занаятите, на културата, с изучаването ми. Всъщност в България може да изучават и на хората и да се докоснат, да видят, нали, и да бъдат обучени на някой традиционен занаят на три места, като това е Националната гимназия за приложни изкуства Свети Лука в София, Националната гимназия за приложни изкуства Тревненска школа в Трявна и Националното училище за фолклорни изкуства Филип Куте в Котел. Съответно, изхождайки от това решение, че сградата ще има подобна функция, нямаш как да не се запитам и всъщност в Търново, така една много емблематична наша улица, Самоводската чаршия, която е символ на занаятите на Велико Търново, къде се намира спрямо проектът, който разработвам. Намира се на около 550 метра пеш, което всъщност, така според мен, е смислово, прави едно продължение на цялата улица, като едновременно обогатяваме квартала допълнително. И това е малка схемичка, в която може да видим всъщност занаятите, традиционните занаяти, които може да видите на Самоводската чаршия, къде се намират съответно. Преминавайки вече чисто смислово като проект на сградата, като концептуално решение,
може да видите, че това всъщност, в червено и жълто, това е съществуващата сграда, като ние решихме с професор Кандулкова да се опитаме да направим така целият проект, да може той да работи едновременно както изцяло заедно, т.е. всяко едно от тези ядра да работи в унисон едно с друго, така и то да може да бъде разбито и отделено, т.е. да функционира като разделни звена. На първия етаж решихме, където всъщност са голяма част от класните стаи, да направим занаятчийските ателиета и търговската зона, като идеята беше да, да пресъздадем едно усещане за една малка самоводска чершия, в която вие влизате и отляво всички класни стаи се превръщат в занаятчийски ателиета, отворени, в които хората едновременно могат да наблюдават и да преживяват занаятите и в същото време може да се осъществява търговска дейност, която те могат да закупят от изработените неща. На втория етаж направихме обучителния център съответно, в който хората могат да се обучават, могат да се правят най-различни ателиета. Презентационния център или галерията, която изцяло решихме да вкопаем в... почти изцяло решихме да вкопаем в терена. Може би не уточних, че всъщност сградата на училището се намира на две различни нива, т.е. в горната си част е с висок терен, в долната с по-нисък и улицата минава, може да видите тук, това разстояние тук е 5 метра, това е високо. Всъщност запазихме и сградата, защото след проучванията решихме, че тя не представлява като градоустройствен, не представлява градоустройствен проблем за архитектурния пейзаж и контекста на средата. Също не уточних, че сградата няма статут на недвижима културна ценност. И може да преминем сега към ситуацията с проектното предложение. Ето тази част, както видяхме на предното, това всъщност се явява покривът на галерията, която е вкопана в терена, като едновременно този покрив остава абсолютно използваем от хората. Тук съм приложил една архитектурна визуализация, която всъщност гледа насам. Горния двор всъщност обособихме с няколко паркоместа и отделно по-скоро за зареждане в самата сграда, докато изцяло южната част оставихме за хората да бъде развлекателно, да бъде свободно пространство, отворено. Така. Това са плановете, разпределенията на галерийното пространство. Като това е първият етаж или ето този, в който се влиза от тези арки. Влизайки, всъщност тук, тези процепи тук, това са арките, влизайки влизаме в едно така голямо емпоре, едно голямо антре, да го наречем, което може да бъде използвано естествено за изложби, за най-различни пространства, за най-различни събития. И в червено залите, които сме направили. Тази отдясно това е лоби барата, тази отляво е по-скоро презентационен център с амфитеатрално разположение. Също така хубаво да спомена, че зоните в червено, които са също частично потопени отново в терена, за да може да постигнем една височина, нормална височина за обществена сграда, тъй като 5 метра не са достатъчни за 2 етажа. Това е втория етаж, на който от интериорната стълба всъщност се качваме в това галерийно пространство. Като отново се обособяват три зали пак за... могат да бъдат за изложби, могат да бъдат за конференции. Сложили сме и преграждения, за да могат отново да бъдат използвани по-отделно, но да могат да бъдат и отваряни, за да могат да бъдат и като едно цяло. Тоест, ако има по-големи събития, може да работи цялата галерия като едно, но ако има по-малки събития, да може да се наема само една от тези зали и да се функционира само тя.
това вече е разпределението на ниво терен, вече където училището стъпва. Като в синьо всъщност виждаме, това остава използваемото външно пространство за хората. Тук в тази част това става по-скоро административната зона и всъщност точно това място осъществява и вертикалната комуникация между двете сгради. В оранжево съм показал и всъщност занаятчийските ателиета, които обособяваме и съответно виждате, те са отворени към хората. В лоето пред стълбата също се обособява като галерийно пространство и вече в червено това сме го оставили като така, стая за охрана, за видеонаблюдение. И това е и последното разпределение на сградата, именно втория етаж на самото училище, където в оранжево съм показал, нали, обучителните зали, класните зали, както може да ги наречем. А в синьо това е административната част или учителски стаи за преподавателите. А всъщност тук има и още един вход, който излиза на горното ниво на терена. Съответно обучителният център така може да бъде затворен и изолиран, за да се ползва само той, а не да речем цялото пространство. Това е и картинка, която всъщност показва поглед насам в тази зона. Това е и схематичен разрез, така да кажем, между двете сгради, всъщност как се осъществява комуникацията. Може да видим и етажността. И тъй като играем много с нивата, се наложи да направим рампа, която да влиза в училището, а и все пак за достъпна среда. Това са и другата част от разрезите, в които всъщност това са изометрични разрези през светлинните кладенци. Тъй като все пак вкопаваме един доста голям обем в терена, възникна и въпросът как естествено ще бъде осветен. Естествено. И стигнахме до решението с професор Кандуква, че най-адекватното, може би, решение за този случай би било да направим такива процепи в терена, в площадните пространства, които да вкарват естествена светлина, като те, нали, не създават никакви така пространствени репери в обемното решение на дворовете. Ето тук може да видим и разрезът, в който виждаме нивата всъщност как слягат. Това е залата с амфитеатрални седалки, а това е разрез през фоайето и през лобито. И това са галериите отгоре, които се падат над тях. Идеята за това вкопаване всъщност беше, за да постигнем ето това разстояние, да бъде по-голямо, а не толкова малко. И тук всъщност съм показал, сега ще покажа три фасадни изгледа, като всъщност това е и фасадата на... Това е главната фасада, главният вход към училището, в който се влиза от към улица Йордан Инджето. И както виждате, всъщност идеята беше да не правим почти никакви обемни намеси в пространството в средата, за да не създаваме нов обем, който да се пречи с останалите, да работи в унисон с всичко. Това всъщност е и поглед от задната страна на сградата, в която, където ви показах стълбището, от тук се влиза за обучителния център. И това е вече частта, която може да видим, нали, новите намеси, като всъщност тези неща, този подпорен зид, той се съществува. Просто ние използваме тези арки, които така или иначе са в подпорния зид, и през тях пробиваме, за да влезем в изложбените зали. И завършвам презентацията с малко така картинки, визуализации, които да видите, всъщност чисто идейно. Това е подпорният зид, през който се влиза, и всъщност създаването на допълнителни входове към
към имота и към сградата, подобрява неговата функционалност и свързаност със средата. Ето тази я видяхме вече. Това е в дворът отново. Това в сивото е училището. Това е от другата страна. И тук имаме съм направил няколко така архитектурни колажа, чето в интериор да видим нали, какво си представяме. Всъщност идеята беше да направим модерно пространство вътрешно, което да е в контраст всъщност със средата. Отвън да нямаме толкова рязка намеса в градския архитектурен пейзаж. И тук още една. И това е като завършек, мога да кажа, че всъщност идеята ми на презентацията не е била всъщност да ви убедя, че това е така най-доброто решение за това място, а по-скоро да дам един по-различен поглед и една по-голяма спектралност всъщност на опазването като сфера, че всъщност не е свързано само с реставрация и реконструкция, а може да опазваме и с нали, методи по подобен стил, подобен начин. Благодаря ви. Ако имате някакви въпроси, с радост ще се радвам да отговоря. Ми добре, ако няма, може да си починем, не знам. Да. Не, аз май забравях да спомена, че съм... Всъщност този проект, това ми беше преддипломният проект. Тази есен съм дипломант. Кой университет? Университета по архитектура, строителство и геодезия в София. Аз те познавам за този подход. Той е доста, така, щадящ архитектурния пейзаж. Обрано си се намесва в средата, на което адмирация, нали, че имаш такова отношение. Да, може би, според мен е доста сложно да се прави подземно строителство. И, със сигурност, да. Да, аз като цяло... Нали, може би с един етаж по-малко копане. Поносимо и чисто инвестиционно. Uh-huh. И пак ще постигне целите. Да. Но, да, благодаря. И аз ти благодаря. Всъщност до някаква част от проекта ми, всъщност ми е зададен от катедрата. Нали? Аз трябва да покрия някакви изисквания, понеже това все пак е и академичен проект. Нали, не мога точно да си направя каквото си искам баш. Ама да, благодаря. Благодаря отново. Да, аз всъщност... Също имах интерес преди 10 години, като бях студент в същия университет към тази сграда. Сама съм влизала и после бях в ЕАСА, където се правиха партията в 2014 година. Да. Добре, благодаря. И аз ти благодаря. Да. Ти каза, че ще разкажеш малко повече за наместите, Ами, да, нямам точно и достатъчно сведения, всъщност това, което имах, го показах. Това е тази схема с нали, картата в сградата. Но и ако всъщност някой влезе в сградата, може да види, че има все още нали, следи. Така те са правили, мисля, че някакви, не знам, инсталации, понеже имаше стени изцяло облепени с кори за яйца. Да, по-скоро да ти да разкажа. Сайтите бяха такива работни помещения за уъркшопите. Да, да. Тоест, нали, уъркшопи, които не бяха свързани с някакво строителство, по-скоро им трябваше помещение, бяха използвали сайтите, а коридорите и общите пространства бяха място за социализация и вечер за партия. Ясно.
Така че по подобен начин. Mm-hmm. Да. И те просто изчистиха, няма камадеси в нея. Но то беше достатъчно трудно. Да, предполагам. Давай, казвай. Ами най-вероятно да. Не знам все още, понеже аз така колебаях се между няколко неща, които да избера за преддипломна и всъщност едно от тези неща виждам и в този фестивал, а именно Църквата Свети Спас, която също там е много интересна тема, но това е изцяло друга тема. Нямам представа какво все още ще е, трябва да търсете първа, но трябва да е така малко по-обемно, нали, чисто като проект, като ниво на разработка. Не съм мислил още. Имам още 2-3 седмици. Да. Да. Има ли повече информация за зидове? Да. За подпорните зидове, които са отвън. А каква е информация по-точно ви? Ами, защото има доста импозантни и работиш с тях. Да, да. Ами... Не. Не, няма никаква информация. Ами, това, което всъщност успях да намеря за самото място, беше един нивелетен план на територията, на зоната и всъщност там единственото, което се вижда и на места, нали, е зададена самата височина на зидовете, но чисто като дебелина, като период, нали, в който са направени, нямам такива сведения. По-скоро, всъщност, ние с професор Кандуква, когато точно мислехме по този въпрос с зидовете, си говорихме, нали, традиционно всъщност, кое как се прави на места, нали, като дебелини, като това, но за датиране, за построяване нямам идея. Всъщност, те съществуват още по времето на Етембеловия хан. Съществуват. В смисъл, тогава също теренът си е бил абсолютно същия, но то има, едва има информация за самата сграда, за зидовете още по-малко. Да. Малко да обясня за ситуацията и за мястото. Това е една територия. Може да покажете на екрана? Да. Една територия, която е населявана от завоевателите и от османците. Така че в историята на Велико Търново се води така наречената турска част на града. Източната част на Велико Търново, в подножията на крепостите, със изложение на този склон на юг, е била населявана от турско население. И тук има изградени джамии, конаци на по-богатите турци и бани, много интересно на тая улица. И предполагам, тъй като турските сгради и имоти са били така като площ по-големи, те са се ползвали предимно като градини и имало насипване на горните части поради разливанията на реката. Много често прилежащите имоти край реката са били наводнявани. И сградите, които пък по улица Максим Райкович, на която улица лежи тази сграда, старо училище Васил Левски, имат каменни приземия, които са добре като здравина направени. Когато подпират терен, те имат точно тези засладени ниши, наречени кембири, с цел да създадат устойчивост. Освен това, турските имоти са били
ограждани с високи каменни зидове за защита и да не би чуждото око се пак да погледне в двора и да види жените. Има се чисто функционални изисквания. Така че наистина с новите проекти, за което приветствам младия колега, много добро решение ни представи днес. Моделирането на терена в терена на Ангелико Търново е много трудна задача. И винаги трябва да бъде свързана с проучвания. Знаем, че имаме скали, които са много трудни за обработване, не се разрешават в старата част древни дейности, защото това би създало и проблеми на околните сгради. Ще бъде любопитно, ако се тръгне към такова решение, да бъде някакъв вид училище за занаяти или друг вид традиционна или пък атракционна сграда, например сграда за изкуства, вървим на тази част. Освен това имота е по-голям като размери, сградата е по-голяма като обем, виждате, че и конака на ЕТМБ е бил доста голям, с много прозорци на два етажа, с повдигнат терен на двора. Всичкото това създава възможност за една съвременна адаптация на тази сграда и още повече, че след като тя е загубила стойностите си на единичен паметник, т.е. конака не е запазен, но в съседство имаме два други конака от това време, тъй наречения големи и малкия конак на Максим Райков от Шубрица. Така че това, което искам да споделя, идеята да се работи с терена на Велико Търново е прекрасна, но винаги трябва да бъдем много внимателни по начина на прилагането. И налага се много често при строителството или възстановяването на сградите в Стария град, някои от избите да не се осъществява точно поради разкопаването и установяването на скални маси в терена. А всяка една намеса в скалистия терен води и до проблеми по начина на отводняване. Защото влизайки в природата, къртейки, нарушавайки естествените отводнявания и подземни води, ние създаваме и друг проблем на бъдещата сграда за начина на отводняване. Това са едни теми, които бих искала, те са чисто професионални, сега да изпадаме в тях, но когато работим в Стария град, проектанта има поне 10 проблема, които трябва да реши. Терен, история, не дай си Боже при откопаванията да излезе археология или нещо друго, начин на адаптиране, не само сградата да съхраним, колегата му така е решил прекрасно тази задача, съхранила е облика на училището, но да съхраним и градоустройствената структура, да запазим имота, да запазим улицата. Защото, както Стоян преди това разви темата за къщите, къщите са единиците. Но в структурата, в образуването на един град, имаме улици, имоти, дворни места и значими сгради, като говоря църкви, училища, площади, които формират целия културен пейзаж. Нашия град, като един отговор на предишната презентация, е исторически град. Историческа и духовна столица на България, бих отговорила аз, с забележителна архитектура и природа. Благодаря.
Благодаря на архитект Колева. Всъщност аз съм пределно наясно, нали, с този проблем с скалистия терен, но в крайна сметка не съм завършил нито геодезия, нито строителен инженер и нямаше как всъщност да се направя такива проучвания, за да разберем дали отдолу има скали или не. И пак, нали, ще кажа, че всъщност не твърдя, че това е най-перфектното предложение за този имот, за този обект като цяло, а по-скоро да покажем един по-свеж метод при опазването. Свеж, да. Да, да. Да. Точно понеже съм от катедра устройство и гледаме ситуацията, интересно ми е дали може да малко да разконспирирате матрицата, която е в квартала. Не се вижда много добре. Ами не мога, защото всъщност това не е с пълната резолюция, понеже... Какво пише всъщност? Или не се вижда? Ми... Ем ли е това като буква или какво? Дали някой може да помогне какво е зоната, в която попада? Аз матрица не виждам. Два етажа. Два етажа. Добре, във връзка с това, което и архитект Кожа, ако не се лъжа, преди малко. Ние сме гости на града от Дрятно училище по архитектура от София от Миши. Това, което ми прави впечатление, може би вие си го знаете, този прекрасен град с такава култура и история, въобще може само да се прехваляме и да завиждаме до някъде тези, които живеят тук. Има един съществен проблем и разбира се, това е автомобилният достъп, паркирането и изобщо възможността града да приема посетители по някакъв начин, защото ние сега го преживяхме естествено, продължи с колите и буквално малко стресово беше ситуацията да не закъснем. Това е един нов обект, колкото разбрах, в момента то няма статут на очи. Не, няма. Не. Това, каква степен получили сте смисъл самата територия, има ли тежест от гледна точка на закон за културното наследство? Ми... И дали не може да предвидим някакво паркиране, все пак тук, посетители... Ами, това, точно това го мислихме и нямаше как просто да го завъртим, да го направим, понеже използвахме все пак и терена, нямаше как да изкопаем още, нали, за паркинг в някаква степен, и то, нали, както говорихме, проблема с скалите. Това си остана и като най-голям недостатък като цяло на проекта, че, нали, паркирането за една такава обществена сграда всъщност по наредби трябва да си има доста повече паркоместа, но нямаше как. Това, което, нали, приехме като, нали, горе-долу в последния момент като алтернативно решение, има всъщност един голям паркинг обществен наблизо и, нали, по този начин се опитахме, нали, наясно сме, че това е проблем. Да. Аз съм на 2-3 минути да беше. Има голямо обществено. Да. Искам да добавя, че във Венеция нямат никакви паркинги, пак нещата се вържат много добре. Може би, като говорим за такива културни резервати, трябва да не мислим много за горите. Няма? Един с колата? Откъде? Да. Сега само светят лодка. Всъщност аз искам да кажа точно същото, което каза и Галин, че това,
това, което аз живея в старата част и това, което все повече ще си говорим, че трябва да почнем да мислим не как да напутаме повече коли да паркират в старата част, а как да мотивираме посетителите на града да не използват автомобилите си. Аз не искам да напутвате коли в старата част. Да, но направим паркинг, всички ще дойдат с колите си да разгледат това нещо. Дете си вече, че просто няма да спираме в център, аз съгласен съм. Ние обичаме да ходим пеша, не е проблем. Да. Това е проблем, че окей, нали, и ще разбърши да си говоря много, но всъщност въпросът е, нали, как структурираме мисленето си относно автомобилите. Има прекрасни исторически градове, наистина, в които няма достъп до автомобили и те са препълнени с хора. Да, това беше. Нищо повече. Да отговоря на въпросите на колегата. Територията и защо е разработен този проект не е единична недвижна културна ценност, но и групова. Попада така наречената архитектурно-строителна и археологическа зона Максим Райкович, която е една от зоните на историческо селище Велико Търново. Той има 12 зони и една охранителна. Така че територията на Стария град си има статута и е защитена територия на културното наследство. Имаме паркирани в самия имот, колегата го показа. Аз мисля, че за студентски проект това е едно прекрасно решение. Защото се вижда мисълта, вижда се идеята за адаптация и използване на сградата, няма как културните ценности, както подчертах и на предишната презентация, да ги правим на музей. И няма смисъл. Майсторството е да ги адаптираме към съвременния живот. Града трябва да живее и да се развива. Той не може да бъде стационарен. Даже и плановете, които правим градоустройствените, урбанизираните, си имат период. Защо? Защото през това време тече живота и се налагат нови неща да организираме и проектираме и предлагаме като развитие и обитаване на тази територия. В съседство има един много голям паркинг, ето в тази част. Моста на Фирузбей, така наречения мост към Света гора, турската, старата турска махала на града. Така че за организиране на моя туризъм има близост паркинг. И то доста голям. За зареждането и ползването на училището имаше в проекта едно решение, където ето да, имаме възможност там за 5 коли. Примерно 6 или нещо за зареждане. Така че мисля, че проекта добре решава доста от проблемите, които са поставени като задача на такъв идеен проект. Представянето на един студент по архитектура на тая дискусия за мен е прекрасно, защото виждаме и една друга гледна точка. По какъв начин ние ще продължим да стопанисваме и развиваме този град бъдеще. Това са начините. Днес това е една обща политика и на останалите европейски държави. Когато съм била по семинари, точно така. Адаптацията и показването на дадените манастири, на дадените стари сгради, какво се случва с тях. На изоставени също има и на запад храмове, които се адаптират за най-различни други нужди. Това е изкуството и това е майсторлък. Ако няма друго, не знам, да си починем. Да.
следващата лекция.